вечер Байландо разказва приказки от хиляда и една мечти. А това е красивата Снежанка Маги Желязкова. Ужас, ледей! А това до мен пък е човекът, който за сега колкото и да целувам, не става на принц, това си е Жоро Мамалев. Е, ти сега не спирай да целуваш, все нещо се получи сега. Е, не спирам, Жоро, не спирам, ама кръста ме заболя да ти кажа, чакай да се облегна и така да, на теб да си почина. То все от някъде трябва да се почне. Следващия дует. Не, уважаеми, уважаеми зрители, Христо Калоферов и Русица ще ни разкажат приказката за красавицата и звяра. Прекрасната Роси няма нужда да влиза в образ. Тя се е красива. Сега обаче да видим как той е сладур Христо ще се превърне в звяр. Той толкова концентрирано я гледаше, че каза сега кой кого води. Христо беше невероятен, много хубав и нежен танц. Самата Русица е една мечта. Поне в моите очи. Мечта е всички млади хора в България да бъдат като нея. Да не се спират пред никаква трудност. Да поискат нещо и да се борят да го постигнат. Имало едно време. Една красавица и един звяр. Хасково живяла една красавица. Много била, много хубава била. Там е имало един футболист. Той бил принца. Бил изключително над мене. И една вечер една баба почукала на вратата с една роза и казала: аз няма къде да спя, ще ти я дам, ако ме приемеш за малко за една вечер, защото е много студено. Принца казал: я, стопа, не си гледаш работата. И изпарил. Но това се оказало една страхотна магиосница и го омагиосила той да стане звяр. И му дала тая роза и казала: когато и последното листо от розата падне, и ако до тогава ти не си успял да спечелиш сърцето на нито една хубавица, красавица в Хасково, край! Оставаш си звяр цял живот. Според мен тая роля е перфектна за Роси. На първо място е много красива. Има опит, вече била е мис България тишина. Трябва си лош. Звяр. А не охилен. Това ще е най-забавният звяр в историята. Това звяр ли е? А? Ти си това е загрижен звяр. Нещо не ми се отдават зверските неща. Няма да съм хубав. Цял живот съм се старал да си крия гнева и да мога да минавам над тия неща, за да са нормални отношенията с хората. Ма тя гледа по-лошичко от тебе. Полуката от тая приказка е, че човек не бива да е затворен за емоциите и за сърцето си. Иначе ще го постигне такава съдба, каквато звяра. И после ще търси и ще се моли за емоциите, за любовта и за истинските неща, за да може пак да стане човек. Трябва да го целуваш. Съгласна ли си? Маската. Маската? Не, така наголо, без маската. Яна сигурно избрала тази приказка за нас, защото иска нещо аз да променя в Христо. Дано да успея. Любовта естествено прави чудеса. Дами и господа, за да сбъднат мечтата си, приказката «Красавицата и звяра» за вас ще пресъздадат водещият на календар Христо Калоферов и Русица. Oh,
Прекрасно! Толкова приказно, толкова феерично, разкошно! Аплодисменти! Браво! Браво, Роси! Браво! Браво, Христо! Е, вие сте такава чудесна двойка, прощавайте много, но просто отстрани ме навявате някакви мисли, дето Васко преди малко се съмняваш. Заповядайте, милички, толкова много цветя, танцувахте брека. Христо, ти се повече напредваш в танците, ти какво? Ще изоставиш новините ли? Чудесния вечерен блок. Роси, браво, браво. А сега да се върнем към госпожа Робева. Браво, Роси, браво, Христо. Истината е, че когато завършихте танца си, аз все още не можех да изляза от магията, в която ни потопихте. Роси скланяше бавно глава върху рамото на своя принц и като че ли наистина ние всички слушахме края на приказката. А той е щастлив. Мечтата на Роси ще бъде реално, сколко тъжно. Не, ще се осъществи, нали? Аплодисменти. Господин Айден. Много ми хареса това, което каза Христо във видеото, че много, всички ние много често спестяваме истината на самите себе си и не смееме понякога да кажем неща, които са много важни за хората около нас. И за властващите, и за хората, които ни съпътстват. Наистина, понякога оскотяваме по този начин, така че хора, не си спестявайте истината над самите себе си. Наистина, това е много красиво. Благодарим. Госпожо Лолова. Страх ме е да не би всички красавици да си помислят, че могат от всеки звяр да направят Христо Калоферов. Това може само Роси да го прави. Браво! Маша, вие! Аз искам да кажа, че да се научиш да танцуваш е точно толкова трудно, колкото да постигнеш нещо в живота. И аз лично също много се старая да помогна на млади хора. И много се радвам за Роси. Също се надявам, че тя ще успее в живота. Браво! А сега да видим най-добрите моменти от вашето изпълнение. Дами и господа, Росица от Хасково и живее заедно със своята майка, която също е суверенен слух. Росица танцува изумително, сякаш чува музиката. Тя мечтае да учи актьорско майсторство и излиза на сцената на мечтите, за да осигури необходимите средства за образованието си. Няма такива сладури, толкова истински ви се радвам, че просто нямам думи. Роси, ти танцуваш страхотно. Сега те видях и да пееш. Истинска Селин Дион, как успяваш да се справиш с всичко това? Христо ме научи и песните. Аз просто се опитвах да бъда съпричастна. Искам да бъда щастлива, искам да постигна мечтата си. Ти си истинска звездачка, ме че кажа, че се получава от раз без никакви усилия. А всъщност и костваше усилие това да научи текста и да започне да пее песента, само че тя самата има страхотна воля и голямо желание да направи нещата красиви и да покаже на хората, че не е по-малко от никой от тях. Затова тя имаше английския текст с български буквички, научи го, успя да го вкара в ритъма, който чува, защото тя чува само ритъма и така и се помагаш, получи. А ти колко и помагаш, колко и съдействаш, колко и съпортваш, гледам ви по телевизията, истински ви се радвам, вие се оцелихте като двойка. Преследваме постигането на обща цел. Поне моето мнение като зрител отстрани, който ви е наблюдавал до сега. Роси, искаш ли да кажеш нещо на зрителите? Благодаря на всички, които ме подкрепят. Благодаря на Христо, който през цялото време е до мен и също много ме подкрепя. Благодаря на всички, които са около мен. Благодаря на хората сама. Тя до такава степен се научила може, да разговаря така, с нас. Благодаря. Благодаря на всички. Благодаря на всички. Благодаря. Вие сте уникална двойка. Хайде да видим сега какво мисли журито за вашето изпълнение. Уважаемо жури, моля за вашите оценки. Нешка Робева. 9. Васил Найденов.
9. Татяна Лолова. 9. Лели, страхотен резултат. Браво на вас. Доволни ли сте? Абсолютно. Да. Дай пак. Да. Силно. Да. Номер едно. Хайде сега да отидем при моето звърче, Жорето Мамалев.